Забелязал ли си как хората гледат на самотните? Все едно са леко дефектни. Ако си сам, веднага започва. Ама защо? Как така? Все едно си продукт с намаление, който никой не е купил. Само че това е най-голямото грешно мнение. Да си сам не означава, че нещо ти има. Много често означава точно обратното. Означава, че не ти се играят евтини игри. Че не правиш компромиси просто да не си сам. Че не влизаш във връзки, за да има нещо. Защото истината е малко неудобна. Има хора, които са във връзки и се чувстват по-самотни, отколкото ако бяха сами. Да си с някого, който не те разбира, който не те чува, който те изтощава. Това не е връзка. Това е самота с публика. И тук идва разликата. Самотата не е липса на хора. Самотата е липса на свързаност. А да си сам понякога е избор. И понякога е много здравословен избор. Защото когато си сам, започваш да чуваш себе си. Разбираш какво искаш, какво не искаш, къде са ти границите. И тогава вече не приемаш каквото и да е. Така че не, ако си сам, не значи, че нещо ти има. Понякога просто значи, че си спрял да се задоволяваш с по-малко, отколкото заслужаваш.